Приятели, здравейте! Идвам да потренирам. Днеска е доста студено, около 5 градуса. Така че ще видим какво ще тренирам. Ето и колегата. Добър ден! А, ти направо ме викна. Екстра, екстра, ти? Не, но аз съм вече в друга дата, не си верен. Тук са четворки, деветорки, не знам какво. Верно ли? Направо вече изпувам, да, аз и 40 някъде, ако 35-40. Аз малко се забавих, да. Я кажи, да те питам сега, ти какво гледаш преди да излезеш в мотора? В смисъл, какво проверяваш на мотора преди да го запазиш и да излезеш на улицата? Дали има течело долу нещо? Да. Т.е. налягането в гумите и течове. Да. Ама масло, течности, спирачни, ама баба, по-рядко. Значи, ако е сухо под мотора, няма проблем. Ако е сухо, значи е, според тебе няма проблем. Това е просто така, че не свикна. Имай предвид, че са и нови нашите мотори, нали? Тието как съм купил, не съм ги в теката. Да. Браво. Ти си го почиствал или така ми се струва? Или не? Не, ага. Добре. Ти можеш ли да го обиколиш с една ръка? Да го държиш така, за с една ръка да го обиколиш. Ага, това е интересно. Но знам го как се прави. По принцип сега си отварям стойката, нещо че отварям, аз пак ще го изправя. Мога, ето, ама с коя, с една ръка, с лява или с дясна? Ето. Така. Да бе, ето го. Виж. Той не се тако. Даже не съм го сега сложил на стойка. Така. Ето. Да го обиколя, почти го обиколих. Да, ама сега за какво да го фана се чуда. Добре. Ето. Това го славам стък. Да. Де факто това е добро упражнение, между другото. 5 minutes later. Приятели, едно от упражненията, които искам да направя днеска, е контрол на полусъединителя и лек баланс с задна спирачка. Това нещо как става? Слагам кръка леко на задна спирачка, само го подпирам на задна спирачка и намирам фрикшн зона на... Ето, вижте. Ето, тук отделя. Вижте как отделя. Ето тук зацепва съединителя и мотора потегля. Ще си играя с това нещо, като идеята ми е да балансирам същевременно. Това може да се случи, когато сме в трафика и просто трябва да се придвижваме много бавно. Не е нужно всеки път да пускаме краката и да спираме. И така, ето за този контрол говорим. Почти сме спрели. Освобождаваме. Почти сме спрели. Тръгваме. И същевременно балансираме на полусъединител и леко задна спирачка. Ето, ще спираме, тръгваме. Ще спираме, тръгваме. И продължавам да го тествам. Ето, идва кола, да речеме, пред нас. Застигаме я, тръгваме. Спираме, тръгваме. Спираме. Ето, пълзим на полусъединител. И леко задна. Тръгваме, спираме. Пълзим. Обръщам. Не е задължително, не само с задна, но препоръчвам ви задна, тъй като когато особено кормилото не е право, предната може много сериозно да ви изработи и да ви свали направо на земята. Ето, почти съм спрял, тръгвам. Спрял, тръгвам. Ето, то се чува кога. Сега тук с полусъединител може да играете много начини. Може да дадете повече газ. Ето, вижте. Той е мотора, без да му опуска съединител, той не тръгва. Ето, сега съм отнел съединителя. Айде пак, пробваме баланса.
А така може да си играете. Целта е да се придвижваме и да сме, да свикваме с комфорта на мотоциклета при бавна скорост. Да имаме повече увереност при такъв тип придвижване. Ето, движиме се на полусъединито. Мотора се мъчи да загасне, когато натисна задната спирачка и затова трябва да е много лекичка играта с спирачката и съединителя. Ще спираме, отпускаме и теглям. Ще спираме, потегляме. Това е играта на полусъединител. Хубаво е да се упражнява, да се придобива комфорт и да свикваме. При определени ситуации мотора няма да ни изгасва, а ще знаем къде точно зацепва съединителя и ще знаем какво да правим. И така, това исках да ви покажа. Продължаваме с баланса. По принцип, колкото по-бързо карате, толкова по-стабилно е всичко. Колкото по-бавно карате, толкова по-нестабилно е. Затова трябва да го тренираме това, приятели. Леко задна, полусъединител. Е така, приятели, ще направя някои аварийни спирания. И ще опитам да ви обясня защо е важно да тренираме свалянето на предавките до първа скорост. И аварийното тръгване, не само спиране. 40. Спираме, оглеждаме се. Отзад не е спирал. Тръгваме. Не е нужно с такава мощ да тръгнете, но представете си, че сте стресирани и то зад вас не спре. Не успява да спира. Показвам отново. Първо ще поговорим за самата техника при спиране. Ползвам и двете спирачки, като задната я ползвам съвсем леко. Втора скорост. Съединител. Спиране. Подпирам на ляв крак. Задния крак държи, почива на спирачката. Съединителът съм го стиснал, мотора работи и съм на първа при спирането. Поглеждам какво се случва зад мен, ляво и дясно. Ако МПС-то зад мен не успява да спре, аз имам готовност с този сетъп да тръгна моментално и да спася кожата. Именно това е целта. Тук ще направим още едно аварийно спиране с този сетъп. Ето, в момента съм на втора. Подготвям се да набирам. Карам си. Набирам. Стигам препятствието. Случва се нещо. Спирам аварийно. Подпирам се. Гледам. Тръгвам. Ще го направя пак. Щом свалите до първа, левия крак ви подпира, десния почива на задната спирачка, мотора няма къде да ходи, а лявата ръка е стиснала съединителя и чака. Спирам, първа, оглеждам се, не е спрял, изстрелвам се и тръгвам. Ще го направя отново. Упражнението е много добро. И не знам дали знаете, но са необходими около 10 000 пъти да правите нещо, за да направите мускулна памет, да стане част от мускулната ви памет това нещо и да го запаметите.
спирам. Оглеждам се. Тръгвам. Също така, всяко спиране на светофара, което правите, може да си го поставяте със същата цел. Ето, спирате си плавно, първа, намалявате, държите съединителя. Десния крак почива върху задната спирачка и чакате светофара. Гледате постоянно какво се случва зад вас. Ако сте първи на светофара, гледате дали задното МПС има, ще успее да спре. Ако случайно не успее да спре, винаги давате газ и измъквате. Нека да го направим пак. Също така не се набивайте по средата на предното МПС. Винаги си оставяйте вратичка за измъкване. Спираме. Първа. Тръгваме. И така, втора. О, някой човек ще кара ролери, Мари. Така, идвам. Ето, караме си с 40 км в час. Спираме. Ух, успях да спра. Ами отзад? О, не, той не спира. Измъкваме се. Тук ще я направя Уили. Но това е. Жертва. Набирам. Возя се по пътя. Той пред мен спира рязко. Спирам и аз. Оглеждам се, той не спира. Тръгвам. И така. Бъдете винаги готови. И мислете. Ето, примерно един паркирал мотор пред мен. Спирам. Той обаче отзад не спира. И се измъквам покрай мотора. Имам място и го заобикалям. И така, благодаря ви и до скоро!